Здравейте, приятели! За тези от вас, които не са разбрали, ето как се вади мед и през зимата. Които са гледали лайфа ми, знаят защо и как се прави мед на печалба. Когато дойдохме на село, не знаехме дали ще има деца, с които да си играят нашите деца. Оказа се, че има премного деца, с които идват на гости всеки ден след училище. Така че сега поне ще похапнат бионатурален мед.